Добре дошли отново в модул 4. Това е урок 2. Договори и правни форми. Творческата работа процъфтява на доверие, но само доверието няма да те защити, когато клиент забави плащане или партньорство се разпадне. Договорите и правилната правна форма са твоята професионална предпазна мрежа. Нека я изредим. Нека започнем с това защо договорите са толкова важни. Так, стискането е начало, но договорът е основа. Той превръща добрата воля в нещо, на което наистина можеш да разчиташ. Добрият договор защитава и двете страни. Ясните условия предотвратяват недоразуменията, които тихо слагат край на добрите работни отношения. Той прави очакванията ясни. Когато хватат цената и сроковете са записани, няма за какво да се спори по-късно. И той е твоята предпазна мрежа. Когато нещо наистина се обърка, договорът решава какво следва спокойно и предварително. Ето едно просто правило. Ако работата отнема повече от ден или струва повече от 100 евро, оформи я писмено. Не всяко споразумение е договор. Съгласно правото на ЕС, 5 елемента трябва да присъстват, за да бъде то правно обвързващо. Първи, едната страна предлага ясни условия и точно предложение за това, което се договаря. Приемаме. Другата страна се съгласява с точно тези условия, без промени. Насрещна престатия. И двете страни разменят нещо със стойност, всяка дава или обещава нещо. Дееспособност. И двете страни са правно способни да сключват договор пълнолетни, здравомислещи и упълномощени. Тета трябва да е законна. Споразумение за незаконна цел просто не може да бъде приложено. Премахни който и да е от тези 5 и споразумението не е изпълнимо. И 5 трябва да присъстват едновременно. Трябва ли договорът да е писмен, правно погледнато от не, но практически в почти винаги да. Изменят договор има документирани и доказани условия. Той те защитава, ако паметта избледне или добрата воля свърши. Той е професионалният стандарт за истинска работа. За всичко, което има значение, винаги го използвай. Устният договор също може да бъде правно обвързващ, но е труден за доказване. Той разчита само на памет и доверие. Едно несъгласие и се превръща в твоята дума срещу тяхната. Правно възможен, но наистина рисков. И ако работиш през граница, знай това. Регламентът примерно определя правото на коя държава се прилага към трансграничен договор от съществено значение, когато клиентите ти са пръснати или с Европа. Всеки силен договор покрива 6 ключови условия. Научи ги и ще можеш да четеш всяко споразумение с увереност. Обхват на работата. Точно какво ще произведеш, какъв формат и до кога. Условия за плащане. Суми да ти нападеш етапи и какво се случва, ако плащането закъсне. Собственост върху интелектуалната собственост. Кой притежава крайната творба и какво е позволено на клиента да прави с нея. Поверителност. Какво става частно и за колко време. Отговорност. Какво се случва и кой е отговорен, ако нещо се обърка. Прекратяваме. Как всяка страна може да излезе от споразумението и какво се дължи, ако го направи. И внимавай особено за едно нещо. Клаузи, които по подразбиране предават пълната собственост върху интелектуалната собственост на клиента. Винаги договаряй, за да запазиш правата, които не си подал изрично. Договорът е толкова силен, колкото това, което всъщност казва, а неясният език е най-честият източник на творчески спорове. Помисли за вестните на правосъдието. Справедливостта идва от баланс и яснота. Затова направи 3 неща недвусмислени. Първо, определи обхвата точно. Назови резултатите, форматите и колко редакции са включени. Не оставяй нищо на предположения. Второ, фиксирай плащането. Точни суми, точни дати и последицата от забавено плащане. Трето, заяви собствеността върху интелектуалната собственост. Кажи ясно кой какво притежава и кои права се прехвърлят и кога. Твоето упражнение тук е анализ на договор. Прегледай реален клиентски договор и се запитай. Какво е двусмислено? Зад. Същото всяка неясна клауза, която оставиш, е просто бъдещ спор, който чака да се случи. Как регистрираш бизнеса си, оформя 3 неща. Как се облагаш с данъци, какъв личен риск носиш и как те виждат клиентите и инвеститорите. Няма универсално решение, но има правилен избор за твоята ситуация. Нека сравним основните правни форми. Едноличният търговец или свободната професия е най-простият, но отговорността ти е неограничена и лична. Той е най-подходящ за твоите единици, които започва. Събирателното дружество споделя тази неограничена отговорност между партньорите. То е подходящо за двама или повече твоци, които си сътрудничат. Командитното дружество е смесено полезно, когато един партньор е само инвеститор.
Дружеството с ограничена отговорност ограничава отговорността ти до активите на дружеството. То се облага като дружество и е най-подходящо за растещи студия и за търсещите финансиране. Наименованията варират според държавата но отговорността, данъците и надеждността са това, което наистина се различава. След като си избрал правна форма, регистрирането често е по-просто, отколкото хората се страхуват. Те до общия път. Влез в Националния търговски регистър и избери уникално име и код на дейност. Декларирай капитала си. Той често е минимален в Естония само 1 цент на съдружник от 2023. Добави седалище, подпиши цифрово и подай. Стъпка 4. След регистрацията открий бизнес банкова сметка и се регистрирай по ДъС, щом преминеш прага на твоята държава. Скоростта може да те изненада. В Естония цялото нещо се прави онлайн за около 1 работен ден. В Португалия услугата е за да ходи в дружество на момента може да отреди просто дружество за подчас. Така как избираш? Претегли факторът и помни, правната ти форма не е постоянна. Тя трябва да се развива, докато растеш. Започни с отговорността и данъците. Какъв личен финансов риск можеш да приемеш? И коя правна форма е най-данъчно ефективна при твоето ниво на доход? После административната тежест, колко документация и съответствие с изискванията можеш реалистично да управляваш сам. После надежността. Очаква ли целевият ти пазар да работи с регистрирано дружество, а не с физическо лице? И накрая, финансирането и мащабируемостта. Нужен ли ти е формален субект за грантове или инвестиции? И може ли правната форма да расте с теб да наема хора, да приема партньори? Много успешни творчески бизнеси започват като еднолични търговци и учредяват дружество по-късно, когато приходите нараснат значително или когато личната отговорност се превърне в реален риск. Избирай за това, което си днес. Винаги можеш да го промениш утре. Не всички договори са еднакви. Различните работни ситуации изискват различни видове и използването на правилния предотвратява повечето спорове преди да започнат. Договорът за услуги с клиент е стандартният ти договор за поетна работа. Той определя обхвата, сроковете, плащането и собствеността върху интелектуалната собственост. Договорът за сътрудничество или партньорство е за работа с други творци. Той определя ролите, разпределението на приходите, вземането на решения и какво се случва, ако някой напусне. Лицензионният договор позволява на клиент да използва творбата ти, без да я притежава и той може да бъде изключителен или не. Разграничението между трудов и свободен договор е за правно класифициране. Служителите и свободните професии имат различни защити и данъци, а погрешното класифициране на някого е сериозен въпрос. Добрият ми съвет – поддържай малка библиотека от шаблони договори за най-често срещаните си ситуации. Остави адвоката да ги прегледа само веднъж. Прегледаният шаблон се изплаща още първия път, когато предотврати сплъв. Нека завършим с навик, който ще ти спести години стрес. Прегледаният шаблон на договор се изплаща сам в още първия път, когато предотврати сплъв. Не ти трябва нов персонализиран договор за всяка задача. Трябва ти малка библиотека от солидни шаблони за най-често срещаните ти ситуации. Един за клиентски проекти, един за сътрудничества, един за лицензиране. Остави адвокат да ги прегледа само веднъж, а после ги използвай повторно, адаптирайки детайлите всеки път. Подготовката побеждава импровизацията. С готови шаблони можеш да започнеш работа бързо и да я започнеш същите. Това беше урок от Тоде. Вече можеш да четеш договор, да настояваш за условията, които те защитават и да избереш правна форма. Последния урок правим всичко това постоянно, съответствие с изискванията, управление на риска и правни операции. Този проект е финансиран от Европейския съюз. До скоро в урок 3.